Усмихва се. Да, крачетата трапат. Това е главата. Дани има глава. И ръчичките пляскат. Браво, браво. Браво на момчето. Много хубаво говори това дете. Кой се вижда там? Стефа. Да, Стефи се вижда в огледалото. Ето те, това си ти. Я, колко си пораснал. Това е Стефи. Стефи прави стойки. Много добре. Стефи се вижда. Това е ръчичката на Стефи. Ето ги ръчичките. Да, браво ръчички. Ръчичките могат да хващат играчките. Стефи се вижда как държи светещата топка. Да, това е Стефи там. Да. Стефи говори. Разказва. Това са крачетата. Крачетата на Стефи се виждат в огледалото. Стефи се вижда крачетата. Ръчичката. Да. Здравей. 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 Кой се вижда там? Там се вижда Стефан. Ръцете на Стефан са това.
Това е Стефан. Боби говори. И търкаля тунелчето. Да. Ръцете. Там на огледалото виж къде са ръцете. А краката? А дупето? Гърба? А коремчето? А гърба? Гърба. Отзад. Гърба е отзад. Да. И аз сега покажи как прави маймунката. Така ли? Какво има там? Зъбчето е паднало. А как може да танцува Доби? Доби може ли да танцува? Не. Кой се вижда в огледалото? Да, Ники развали. Може пак да построи нещо. Ники се вижда там. Чакай. Това е езичето на Ники. Устата, дето говори. Устата говори, да. Това е езичето, устните, зъбките. Ники се усмихва. Това са ръцете на Ники. Там може ли да се качи? Много нависоко си стигнал. Чак до еленчетата.
Да, еленчетата са там и Ники се вижда. Ръчичките на Ники. Аз съм тук. А там се вижда Ники.